Този уникален поздрав от Тасман Барона за Исус. Този поздрав е специално направен за Исус Патрона. От Ямбол, най-балески антибар Ямбол. За най-добрия в Ямбол, за Исус Патрона. Вали гърмившите двойки, Исус Патрона, все му върви. Аве лагая гили, за най-големия, за Исус Патрона. Хайде, брат ми, сурус бабардан. О Ямбол, ескваса за 4 двойки. Яша брала Исус Патрона от Ямбол. О Исус Патрона, си боса на Ямбол. Всяка майка Исус Патрона не ражда той волк единак. Дисиман будбари фамилия, капа бара в туме. Вали гармино 4 двойки, Исус Патрона пак му върви. Ямбол! Той е човека канадикен, тут пала Исус. Тес ласа, заето шманен му дареса. О Исус Патрона, най-големия. О най-баров Ямбол, Исус Патрона, за ме постигнал всичко. Има майка Дона Има баща Бенджи и най-красив деде си на Бенджи. Вали гармин Исус Патрона, пак му върви. О, Исус Патрона, бено шуден душман, но ще бераве ман. О, Исус Патрона си машина. О, ти си легендата на Ямбол, Исус Патрона. О баре думо, како баре вилеско е Исус Патрона от Ямбол. Вали гармина Исус Патрона, пак му върви. Мишунен, о Исус Патрона, патрони. От най-богатия Озорао, убарвао леле опаро. А кале от саврите чане ме фавилия, на шепераве на ме фавилия.